Здравейте! Нека да готвим кучешки рецепти. Първо ще ви покажа как приготвих костния бульон за моето куче, а след това, както ви обещах, как да си приготвите една рецепта за домашно приготвена кучешка храна. 1 или 2 кг кости по желание доливаме с филтрирана вода. Добавяме ябълков оцет, който помага за извличането на минералите от костите. Варим на слаб огън от 6 до 12 часа или в мултикукър от 12 до 24 часа. Ако костите са пилешки, от 6 до 12 часа са напълно достатъчни. Костният бульон е богат на глюкозамин, хондроитин и колаген, които укрепват ставите и намаляват риска от артрит. Желатина в бульона подпомага здравето на червата и намалява стомашните раздразнения. Съдържа аминокиселини, които подпомагат детоксикацията на организма и има множество други ползи. Целина и морков по желание. Костите са омекнали след продължително варене, което означава, че голяма част от хранителните вещества са извлечени. Изхвърляйте ги, не ги ползвайте за домашните си любимци. Междувременно нашите дехидратирани кучешки лакомства са готови. Ето ги, пилешките шийки и крачетата. Отстранете печатчето, ако не използвате домашни яйца. Препоръчително е използването на домашни яйца. Сладките картофи съдържат диетични фибри, които подпомагат храносмилането и помагат за поддържане на здравословен чревен тракт. Сладкият картоф е с нисък гликемичен индекс и е подходящ въглехидрат в диетата на нашето куче. Спанака и броколите са супер храни в диетата на нашето куче. Тази част, която е с печатчето, сме я отстранили. Зехтина съдържа антиоксиданти като витамини и полифеноли, които намаляват възпаленията и свободните радикали в организма. Добавяме, когато храната изстине. Рецептата ще сложа в коментари. Водораслите също имат множество ползи. Може да си приготвите тази храна в по-големи количества и да съхранявате във фризер.